Покани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Онлайн картата на планина Беласица излиза в навечерието на Международния ден на планините 11 декември. Картата включва 44 маршрута, пешеходни и за колоездене. Всеки обозначен маршрут е с различна трудност, продължителност и цел, като съдържа подробно описание, GPS следа, височинен профил и снимки. За по-добра ориентация маршрутите са визуализирани върху Google картна подложка. Първо, живеем в време на развити технологии, така че би трябвало по някакъв начин да можем и да се адаптираме. Онлайн картата дава възможност на туристите, които ползват GPS тракове, по-нова информация, всъщност да се ориентират в природния парк. Всъщност, хубавото е, че тази карта е най-нова и събира всичките маршрути до момента познати в природния парк. Това са съществуващите маршрути, но и тези новите, за които вече знаете и вие сте ги отразявали в вашите емисии. Другото нещо, което можем да успокоим пък хората, които не използват GPS и нови технологии, че в скоро време тези маршрути ще се появат и по таблата, които са в, на територията на природен парк Беласица. Така че всеки избира варианта, който да ползва за ориентир, когато следва и избира маршрут. Да, би могло така да се каже. Какъв път беше извървян, госпожо Юкова, до изготвянето на тази карта? Самата година беше много интересна. В случая също беше интересно, защото при създалите се условия трябваше да се изминат всичките тези маршрути. А както ще видите, те са 27 пешеходни и 17 вело маршрути. Но при всички случаи работата беше изключително приятна. На базата на проекта, който е всъщност на Българска фондация биоразнообразие и подкрепен от инициативата Ти Лидъл за по-добър живот, за което изключително много им благодарим. На базата на него беше направена тази полезна карта и както ще видите в съответно и в страницата на Фондация Биоразнообразие. Картата, освен с описание на всеки един от маршрутите, разполага и с GPS тракове, с точки на определени интересни места, разполага и с снимки. Така че човек дори и да не е посещава планината, да може лесно да се ориентира. Също тя е полезна, защото не винаги институциите можем адекватно да отговорим по отношение на инфраструктура. Знаете, колкото и да ни се иска, колкото и желание да имаме, случва се така, че някъде има места, където човек би могъл да не се ориентира добре и в този случай GPS траковете са много добро решение, много добър вариант. Маршрутите в интерактивната карта на планина Беласица обхващат много от интересните места, в това число природни, исторически, културни и други забележителности. Туристите приели някои от всички 44 пешеходни и велопредизвикателства ще могат да посетят емблематичните места, както и да научат повече за историята, обичаите, традициите и вкусните ястия на 8-те села, сгушени в Подгорието. В описанията и GPS следите не са пропуснати и местата за хранене и настаняване, през които маршрутите минават. Картата може да бъде намерена вече на сайта на Българска фондация Биоразнообразие. От фондацията призовават и за обратна връзка при открити недостатъци, неактуална или нова информация относно предложените маршрути. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.